Добро утро! Алекс е тук до мен. Така започват моите сутрини. Тя се събужда преди мен и идва и започва да ме тероризира. Вики е на училище, съпруга ми се буди рано и го води на училище, след което отива на работа и се стараят да не ме събуждат, за да мога да поспя малко повече, защото знаят, че си лягам доста късно. Но Алекс, тя не се интересува от тези неща и обикновено към 8, 8 и 15 и 20 най-късно ме събужда и денят ни започва. В момента 8:20, тя ме остави да поспя доста добре днес. Днес е вторник, ще ви покажа как протича един мой работен ден, защото аз работя, макар и от къщи. Тази седмица ще ми е малко по-тежка, защото в четвъртък съпруга ми влиза в болница за няколко дни и аз ще остана сама с децата, но до тогава си е тук и помага поне с воденето на Вики и вечер с гледане на деца и забавления. Така че ще видите наистина как протича деня ми и останете до края на видеото, ако ви е интересно. Започваме утрото с закуска. Днес ще приготвя кисело мляко с мюсли и плодове, малини в случая. Алекс много обича малини, така че замразих доста голямо количество в фризера и си имаме за цяла зима. Естествено, храня и котараците, които няма как да не закусят. И след това сядаме, Алекс си хапва сама, много държи на това и за мен то е добре дошло, защото мога да седна, да проверя мейла, да видя дали има нещо спешно за стартиране и въобще да отметна някакви задачи. След което чак отивам да си измия зъбите, да нанеса увлажняващ крем. Много промених рутината си напоследък заради недостиг на време и организация. И всъщност се къпя вече вечер преди лягане, а не сутринта. Но се събуждам чиста, така че не е кой знае каква драма. Надявам се скоро да се върна към старите си навици. Опитах се да играя Алекс с играчки, както винаги напълно безуспешно, така че тя продължава да се катери по мен и да опитва да ми пречи да работя. Знам, че за нея е скучно, но просто няма как до обяд. Трябва да отметна много задачи, защото са срочни и няма как да ги отложа за по-късно през деня. За щастие, вече имам детегледачка, която идва 2 пъти седмицата за по 2-3-4 часа и разхожда Алекс, играя си с нея, за да мога аз да отметна повече работа и съответно да не ми се налага да седя до късно вечер. Но днес не е от дните, в които тя идва. След това е време за обяд. Обикновено обядвам нещо много набързо, много елементарно, или ако има нещо останало от вечеря, или пък си поръчвам. Признавам си откровено, че често си поръчвам, не винаги си правя обяд. Този път ще си направя бъркани яйца с панак и сирене. Ще почерпя Алекс от тях, макар че тя е записана на детска кухня, защото няма как да й осигуря достатъчно пълноценно и разнообразно хранене с моя ритъм на живот, така че предпочитам да получава готова и качествена храна. Така че тя си хапва от детската кухня, почерпиха и с малко яйца. Опитваме се да хапнем набързо, след което ще въведем мъничко ред в къщи, защото е, както винаги, голяма бъркотия и кочина. Първо ще изпразним мялната, след това ще приберем в нея мръсните съдове. Алекс ужасно много обича да ми помага и се получава нещо като игра с нея. Много е приятно. Факт е, че става по-бавно, отколкото ако си се справя сама, но наистина ми е много миличка да я гледам как се старае, така че действаме заедно. След това набързо минавам с един моп, чистя буквално наистина само най-лепкавите и мръсни места, защото не мога да отделя повече от 30 на минути на ден за чистене. Уикендите правим по-основното почистване. Докато аз бърша, Алекс, както виждате, е отмъкнала рока туалетна хартия от банята и я е попиляла навсякъде по пода. Но тя много обича да прави такива номера. След това съвсем изтощена не ме дочака да я приспя и заспа сама на дивана, тъй като напоследък е доста кисел от никнещи зъбки и изобщо няма да се опитвам да я местя. Ще оставя да си спи на дивана, просто ще подпра една възглавница, за да не се катурне. Аз ще използвам тези 2 часа, в които тя спи, за да си работя и да отметна още задачки, тъй като
Има текущи неща, има нови неща, които трябва да се свършат и въобще денят ми е доста динамичен. И на мен това всъщност ми харесва, не ме натоварва твърде много, макар че е факт, че се изморявам понякога повече, отколкото трябва. След като се събуди, Алекс си хапва някакви плодове обикновено за следобедна закуска, а аз си правя нов рапе, защото знам, че днес ще се наложи да седя до доста късно вечерта и имам нужда малко да се освежа, макар и да е вече след обед. И сега ще си сложа малко грим. Съжалявам, че така изгоря образа, но свети доста силно слънце в спалнята след обед. И докато аз се опитвам да се гримирам, Алекс естествено рови във всички шкафове. Както виждате, залепила съм чекмеджетата с тиксо, защото тя успя да откърти вече два вида механизми против отваряне от бебета. Единия го откърти директно с покритието на шкафа и аз ги залепих с тиксо. Много е красиво, нали? Изключително естетично, но за мен това е решението. Така че тя докато рови, аз се гримирам, успя да повреди едно червило вече. Обикновено имаме поне една-две жертви на ден. Дори когато не се гримирам, тя просто успява да докопа по нещо. Излизаме с количката, тъй като тя се уморядва сравнително бързо, още не може да ходи достатъчно дълго. Трябва днес да вземем и батко от училище. Обикновено го взима мъжа ми, но в повечето дни работи до доста късно и не успява. Днес е един от тези дни, така че ще го вземем ние, след като си се разходим в парка. Днес на площадката беше твърде пренаселено, така че и оставих да си тича по алеите и по тревата. Напоследък има ужасния навик да хуква в някаква неопределена посока, където и видят очите и тича с пълна скорост. Аз трябва да я гоня с количката. Просто това е някакво голямо забавление. Дори не се обръща да видя дали я следвам. Така че да, така преминат разходките ни. Тя тича, аз я гоня. Най-накрая прибрахме бати. Вече е тъмно. Това зимно време доста ме изнервя, мразят да се прибирам така в тъмниците, въпреки че още е рано. Но бати бута количката и отиваме към къщи, където мъжа ми вече ще поеме щафетата, а аз ще се захвана да приготвя нещо за вечеря, тъй като нямам време да правя кой знае какви специфични неща. Обикновено за вечеря правя някакви супер елементарни рецепти, които не отнемат повече от 30-40 минути за приготвяне и само уикендите се захващам така по-сериозно да правя нещо интересно. Този път ще хапваме ципура в фолио с лимон и подправки и задушено брюкселско зеле с зеленчуци. Използвам готови бланширани зеленчуци, само брюкселското зеле ще си го бланширам предварително. След което ще задуша зеленчуците в масълце с чесън и ще им добавя малко соев сос и подправки, за да ги овкуся. И това ще ни е гарнитурата. Супер семпло, елементарно. Няма да имаме десерт, няма да имаме и супа за вечеря. Зеленчуците ще заместят салатата, така че наистина много семпла вечеря ще имаме. Вики категорично отказа да яде рибата, така че му правя една пържола. Съжалявам, ако ме гледат вегани и вегетарианци, знам, че не е приятно, но това е. Ние си хапваме месо, просто. И така, приключихме с вечерята. Кадри от самата вечеря не ви показах, тъй като и друг път съм споменавала, съпруга ми отказа да се снима в мои видеа и аз абсолютно уважавам това негово желание. Просто не е фен на YouTube и на това неговата особа да бъде там. Така че вечеряхме по-семейно, поговорихме си и сега влизам да се къпя заедно с Алекс, тъй като Алекс вече иска да се къпе сама права под душа, няма как да й позволя да го прави сама. И това, което правим е, че влизаме двете заедно. Не е много релаксиращо. Вече не е мястото, на което съм спокойна сама и се отпускам, но това е. Влизаме двете заедно, къпем се и излизаме, след което аз я приспивам и идва момента да работя, тъй като излезе нови епизод на True Detective. Ще го изгледаме с мъжа ми и след това ще започна работа, което най-вероятно ще ми се отрази зле, тъй като няма да успея да свърша сравнително бързо и ще трябва да работя до доста късно, но случва ми се от време на време. Смятам, че не трябва да позволявам личния ми живот да страда заради работата, така че 2-3 пъти в седмицата си позволявам да седя до много късно през нощта, за да си доработя. Влизаме да се къпем с Алекс и до после. Време за малко развлечение. Този сериал е много интересен, особено първи и трети сезон, така че ви го препоръчвам. И след сериала всички вече спят, аз сядам да работя.
Както казах, често ми се налага да оставам до доста късно, но това е времето, в което се чувствам най-активна. Нощна птица съм и всъщност отмятам най-много работа и действам най-пълноценно именно по малките часове на денонощието. И ако не ме будеха толкова рано, въобще нямаше да имам никакъв проблем с това. И така, успешно към 4 часа сутринта приключих с задачите за деня. И да, така протича един мой ден обикновено. Надявам се видеото да ви е било интересно и до нови срещи!